Защо ЦСКА загуби днес? Защото играхме слабо. На какво се дължи тази слаба игра? Не знам, трябва да помисля малко, да изгледам още един път матч и тогава ще мога да коментирам за това нещо, но за това нещо има спортно-технически щаб, който мога да кажа, може би по-добре. Видяхте ли някои треньорски грешки? Моля? Треньорски грешки видяхте ли в състава, в начина на игра? Не. Лично това не съм взял. Мисля, че отбора може да влезе малко по-мотивирано в този важен матч. Защо не беше мотивиран? Не мога да ви кажа в момента, като говоря с треньора и с футболистите, тогава ще му... Ще има ли ще в смисъл още футболисти? То вече в принцип е затворен трансферния период. Свободни трансфери? Не. Мисля, че имаме добре комплектован отбор, който... Това е отбора, който ще се бори. Зависим ли е ЦСКА от Мауридис, от Десполов, тъй като в днешния матч те изневерих? Не. Мисля, че при нас силата е в колектива. Как ще се... Какво влияние ще окаже това, че ЦСКА слезе от върха в временното класиране? Ние преди три кръга не бяхме първи, но не оказа никакво влияние. Как ще се отрази загуба от двата преки конкурента за титлата? Това ще се направят нужните изводи и вече ще видим какви мерки ще се вземат с това нещо. Колко притеснително е, че срещу най-големите конкуренти ЦСКА не показва най-доброто си лице? По принцип е притеснително. Като искаме да ставаме шампиони, трябва точно в тези мачове да покажем хъси характер и да вземем точки. Отдалечава ли се ЦСКА от титлата и има ли сили да я спечели, след като губи от преките си конкуренти? Първенството още в началото, така че не мога да кажа, че съм се отдалечили от титлата. Има още доста мачове и плейофи, така че всичко си още в наши ръце. Отстъпва ли ЦСКА на преките си конкуренти? Лудогорец и Левски, като ги гледате? За сега в преките двубои загубихме. Така че може би отстъпваме в нещо, което трябва да се направят нужните изводи да не мога да се подобри в следващите месеци. А на тихия фронт отстъпвате ли на Лудогорец, на Левски? Какво е това тихия фронт? Като въпрос тихия фронт, ние сме разузнаване или държа, това са глупости, тихия фронт. Каква беше според вас идеята на тихия фронт? Благодаря, тихия фронт.